Стяги за митиране Ardwolf са предназначени за гранит, мрамор, инженерни камъни, керамика и порцеланови плотове. Стягите Ardwolf са бързи и лесни за използване, като позволяват ламиниране с митри, при което завършената страна е отгоре, за да можете да виждате съединението и да работите с лепилото за чист и прецизен завършек. Стягите надеждно държат частите на място под ъгъл от 90 градуса и елиминират нуждата от допълнителни работници за позициониране на материала. Стягите имат груби и фини настройки за бързо постигане на прецизни и стегнати съединения.